Подавателите в Нидерландия се насочват към секциите днес, като за участие в парламента се борят 26 партии. За първи път от десетилетие страната ще има нов премьер, след като Марк Риот е подаде оставка през юли. Основните теми в предизборната кампания бяха свързани основно с вътрешните политики на страната. В Нидерландия се провеждат избори за нов парламент. Водът е предсрочен, след като разногласия за миграционната политика на страната скараха партньорите в коалицията и премиерът Марк Рюте подаде оставка след 13 години на поста. Сега неговата народна партия за свобода и демокрация издига Дилания Шилгиос, която има шанс да стане първата жена премиер на Нидерландия. Въпреки, че идва от семейство на мигранти, самата тя се обявява против миграцията. Вълнувам се, но всичко зависи от избирателите. Днес е много важен ден. Не става въпрос за моя пост, а за проблемите на нидерландския народ и как ще можем да ги разрешим. На второ място социолозите поставят Питер Омцик, който напусна до сегашната си партия и създаде нова, която бързо набра популярност. Той настоява за по-голяма социална сигурност и по-слаба интеграция в Европейския съюз. Омцик участваше в разкриването на скандала с детските надбавки, при който данъчните служби погрешно принудиха родители да върнат на държавата десетки хиляди евро. Търсим тясно сътрудничество с европейските ни партньори, но има две неща, които са ясни. Първото е, че сме твърдо против общия дълг към Европа. Въпреки това ще направим всичко възможно да постигнем съгласие поне по общите политики. Според прогнозите, партията на труда и зелената левица ще заеме третото място. Порано нейният лидер Франц Тимерманс подаде оставка като заместник-председател на Европейската комисия, отговорен за зелената сделка. Искам европейската зелена сделка да бъде тълкувана и като нидерландска зелена сделка. На първо място да озеленим нашите градове и села. Второ, да постигнем баланс между възстановяването на природата и селското стопанство. И трето, да направим промишлената ни индустрия по-устойчива. Рекордните 26 партии са вписани в бюлетината. Кандидатите наблегнаха на три основни теми по време на кампанията интеграцията, стандарта на живот и климатичните промени.